Представете се, че се събуждате, отваряте вратата си и виждате зомби апокалипсис. Какво ще направите? Ще намерите екипировка и храна и ще намерите временно скривалище или ще... Точно така, този психопат се радва, че светът е обзет от зомбита. Представяте ли си? Ей, това е страхотно! Но сигурно се питате, защо да фък? Защото момичето, което харесва сестрака за шефа му. Той да е family friendly. Сега е реалната причина. Акира след като завършва, започва работа във фирма за производство. Всичко вървяло добре и чакай малко, те се връщат на работа? Това е лицето на отчаянието. Да, точно така. Бачкането им не спира и те са принудени да работят без да се прибират с дни. На кое ли ми напомня? Но за щастие явно се случва чудо и светът се обгръща в зомбита. И светът му става отново цветен. И създава лист с 100 неща, които той би направил преди да стане зомби. Чудите се какви неща е правил ли? Неща като да вечеря с стюардеси, да кара мотор като луд и да се къпе с... Damn, бой! Какви са тия дини? Благодаря ти, Боже! Та Акира първите няколко епизода се радва на живота, че вече не е роб. И отива да срещне неговия най-добър приятел. И какво по... И след като тези двамата се срещат, Акира продължава да се следва листа, като да се прави на супергерой, да се бие с акула, която има крака. Такива работи. Продължава да се скита и прави простотии насам натам, като да се прави на газар. И сигурно се питате, след като се е наливал с бира по цели нощи, прекарва цяла нощ с най-добрия си приятел гол. И не е това, което си помислихте. След като прави всички тези неща, какво следва? Пиене на още алкохол. Не, базикам се, да не си мислите, че ще е толкова остай. Да след всички простотии решава да отида и да види родителите си. Първото разумно нещо, което прави. Но по пътя го среща шефа му, който му прави бургаска засечка. И му предлага да оправи караваната му и да излекува приятеля му, в замяна да работи пак за него. И той няма особено голям избор и приема. И бой, анимето тук става много по-депресиращо. Но преди да ви разкажа какво се е случило, трябва да ти съобщя. Да, ти, човека, който гледаш това видео. Ако не си се абонирал, какво чакаш? Смачкай я тази камбана и нека да вдигнем това число нагоре, за да мога да се чувствам. След като Акира започва да работи за шефа си отново, той се връща отново към миналото му, да го малтретират, да му викат, но този път има приятели, които да го вразумят. Той се измъква като: Езве, давай изяжте го този дебелако е. Какво? Ама чакай малко, защо го спасяваш? Не! След като се измъква от тази негова травма веднъж завинаги, отново се отправя към селото му, за да види родителите си. Но по пътя намира оцелял и решава да му помогне, като отново реши да се прави на Супермен. И какво е това? Самурай? Не, чакай, това е моми. Damn! Коничуа, милейди! Тая мацка се оказва, че принася риба за някакъв си шеф, който да я направи суши, но камиона й се разбива и не може да принесе рибата и ги моли да я заведат до града. И кой би приел да се отклони от пътя си само заради някакво суши? Чакай малко. Боже мой. Той да е все пак пристигат в селото, Акира вижда родителите си, психопат иска да ги убие всички. Такива работи. След като разгледахме историята и Акира, нека да разгледаме групичката му. Рюзаки Кенчиро. В началото се запознаваме с този герой в... Чакай, какво? Смятай какво са правили. Този герой бива спасен от Акира преди да умре от глад. Иначе преди това е работил като агент по недвижими имоти, срещал се с големи имена, излизал е с топ модели, газар. Само че мечтата му била да бъде стендъп комик. Шизука Миказуки, лично моят любим герой. Тя е израснала в Америка с нейния богат баща, но в случая тя не е разглезена кифла, а напротив, тя е строго контролирана от баща й. Запознаваме се с този герой в магазин, в който тя спасява Акира от това да има среща с Тръккун. Беатрикс. За този герой не знае много, освен че идва от Германия, за да яде суши и обича японската култура. За злодеите, главен злодей в това аниме точно нямаме, но да кажем, че Коски Гонзол, шефът на Акира, и Хигураши Канта са главните злодеи. За Коски няма какво много да кажа, просто зъл чичка манипулатор, но Хигураши е много по-интересен. Хигураши е като Акира, само че зъл. Също както Акира, той не си харесва живота много, но това, което ги различава, е, че вместо както Акира да се радва, че вече е свободен, той иска да отмъсти на хората, които не е харесвал. Това беше от мен, надявам се видеото да ви е харесало, можете да се абонирате, имам TikTok, което може да последвате и това е. Чао!